Мечтали ли сте за къща в подножието на Стара планина? А защо не в село Средно Градище? Елате да ви покажа една такава. Заповядайте. Дворът е 670 квадрата с формата на идеален правоъгълник. В него са събрани прекрасна лятна кухня, която е 25 квадратни метра. Разполагаме с гараж, също така с прекрасна градина, собствена фитнес площадка и, разбира се, джакузи. Намираме се в скиневната на къщата, която е обзаведена в модерен стил с традиционни елементи. Разполага с камина, която отоплява цялата къща, смарт телевизор, както и голям удобен диван за всичките ви гости. Кухнята разполага с перални и сушилни миеле, котлони 4 броя Siemens, фурна AEG, съдомиялна миеле и нещо, с което не разполага всяко едно домакинство, е длъжно система за пречистване на водата Prime Water. Единствената в България, която пречиства до 0,01 микрона. Ето, че сте намерили една от спалните. Както вече виждате, тя е доста голяма и просторна и е напълно достатъчна за двама възрастни. Заповядайте, нека да ви покажа и другата. За малко да забравя, тук се намира и големият вграден гардероб непосредствено до банята и тоалетната. Това е основната спалня, която е 20 квадрата, напълно обзаведена с 6-крилен гардероб. Има достатъчно място както за вас, така и за вашите гости. Надявам се, че имотът ви е харесал. Ако имате нужда от допълнителна информация и имате още въпроси, не се колебайте да се свържете с нас по телефона, на имейл или на нашия уебсайт. А докато го правите, ние ще си почиваме. На здраве!